вашата най-интересна компания между 3:30 и 4:30 следобед. Всеки ден в този часови пояс при мен гостуват най-различни хора и ми разказват своите необичайни истории. Ето днес, например, ще ми гостува едно момче, или може би трябва да кажа момиче, което цял живот се е чувствало некомфортно в тялото си. Каква е причината за това, ще ни разкаже самото то. Моля вашите аплодисменти за Лайла! Заповядай. Благодаря. Колко са ми мекички диванчетата, нали? Удобно ли ти е? О, Боже. О, Боже. Ще потъна. Харесва ли ти моята публика? Сега трябва ли да избирам? Еми, ако искаш, айде по-късно ще ми кажеш. Интересни вежди имаш. Благодаря. Как ги постигаш? С пинцета. С пинцета. Трябва да ме научиш. В свободно време да, Бог има. Добре. И разкажи ни нещо повече за себе си. С какво се занимаваш? Ами в момента съм безработна. Безработен? Да. А ти в женски род ли говориш за себе си? Да, женски, да. Защо в мъжки? Така ли и аз да се обръщам към Да, теб? разбира се, чувствам се свободно да ми говориш женски. Но малко ми е странно, все пак виждам срещу себе си едно момче. Това е само вид, в смисъл. Важно е вътре, не само вънка. Надявам се, че го знаеш, мисъл. Ама нали знаеш, че тя душата не се вижда, пък хората виждат само лъвката. Някои хора виждат и душата. Повечето може да не виждат нея, но... Добре, разкрий ни душата си. Добре, какво искаш да знаеш? Мисъл, питай. Аз не знам каква е, може би е цветна, интересна, по-различна от другите мъжки души, в смисъл с мъжки тела, които са. Разкажи ни за нея. Определено е по-различна, да. Ами точно разкажи В ни. смисъл... Какво е по-различно? Труден въпрос, сега не накара да се замисля чак. Различно е това, че примерно повече съм емоционална. Вероятно тук всички ще смеят, но рева много. Мисъл на драми, на някакви тежки събития в света, примерно, нещо, такива неща. Много рева, просто да не се изкарам драма. Но има и мъже, които много реват. Но те не го показват. Аз не се срамувам да рева в мисъл, ако се случи, не, примерно. Когато ми се случвали тежки неща в живота, съм ревал така открито. И по принцип, доста от мъжете, които са ми говорили, в смисъл, че съм различен, че не съм като, примерно, хетеро или хомо, те са ми казвали, ти си много женствена, за да си хомо, много си женствена, да си хетеро, какво си ти, такива неща са ми задавали. Да разбирам, че твоята сексуална ориентация е по-различна, или? Ми зависи, смисъл, преди оперативно, да, води се хомосексуално, тъй като визуално изглежда така. А иначе постоперативно, когато вече ще ми... Надявам се някой ден да ми се случи, когато мина всичките операции, когато мина всичките психологически анализи и тем подобни неща, да съм си чисто хетеро. Така ще бъде. Надявам се и ще стане. Да. А ти имал ли си... Чакай, аз се обърках. Имала ли си връзки? Да. Сексуални връзки? Да. Моля те, не съм девствена. А сериозен приятел? Зависи какво подразбираш под сериозен. Да си с него дълго време. Точно това има предвид във времево, колко определяш, че Ами в твоите представи какво значи продължително? По принцип би трябвало да имам една година за мен лично. Аз така мисля. Поне което виждам около себе си. Добре, най-дългата ти връзка колко е продължила? 9 месеца и половина, за съжаление. 9 месеца и половина? Да. Значи не е според тебе дълга, щом не е една година. За съжаление, да. А защо се разделихте? Беше едностранно по принцип от моя страна, защото аз по принцип много мразя лъжите. Човекът да седи, да ми казва, че ме обича и в същото време да ме замени, както се случи, когато аз бях на 19, да ме замени с 18 годишен. Което си е... А с жена бил ли си? Не. Никога? Не. И няма да бъда. Не ти ли е любопитно? Не, извинявай много, аз не съм лесбийка. Виж така, като ме гледаш, не ти ли е любопитно? Все едно се гледа... Айде, не искам да се сравнявам с теб, не съм ти, но извинявай много, аз имам гърди, не ползвам разни работи от своето тяло, тъй че, да. Аз си нямам пиленце. Ти така ли го наричаш? Не, пиленце си нямам. Аз не ги кръщавам и плюс това не го ползвам много често, тъй че...
Даже ми е някакъв приятел, който не искам дори да ползвам, как се казва. Предполагам, че го използваш, ама с друго предназначение ежедневно. Не ми напомня. Добре. А какво ти носи сексуалния контакт с мъж? Най-малкото удоволствието, че съм могла да доставя удоволствие на партньора ми. Мисъл, това най-много ме радва. Мога да не получа оргазъм, което в повечето случаи се е случвало, тъй като трябва да си признаем и ти знаеш, че не всички мъже са умели, така да го кажем. И не знаят къде да пикнат или нещо такова, но когато той е радостен, че... Обичаш да доставяш удоволствие на партньор? Да. Всеотдайна съм, да кажем. Така, то по същия начин може да се задоволиш и жена да й доставиш удоволствие. Лично на мен не ми доставя удоволствие да пипам същото, което съм аз. Разбираш, аз не се самовъзбуждам. Ако видя жена, все едно се вижда... Не е едно към едно себе си, но физически просто все едно се виждам в себе си и това какво да прави. Знаеш, аз те разпитвам, защото така се опитвам да стигна до там, защо точно искаш да си смениш пола, нали? Какво те кара да направиш тази сериозна... И доколко това желание е толкова напълно осъзнато, нали, от теб самия? За 20 години мисля, че е доста осъзнато. Но, по принцип, какво ме е тласнало? Няма определен фактор, просто не мога така вече. Все едно ходиш и лъжеш всички на хора напред, защото трябва да се правиш на някакъв мачо, някакъв силен, някакъв... който не си всъщност. Примерно ти да тръгнеш да се чувстваш така женствена, красива, сексапилна, да искаш да излъчваш чар, мъжете да гледаш и в същото време ти казваш, не, ти трябва да си грозна, груба, на бола брада, разбираш ли? Да, такива неща, такива отвратителни неща. Добре, ти всъщност, аз знам, че не е удобно една дама да се пита на колко години си. Ти колко ми даваш? Сега не ми задавайте въпрос. Ти зададе първа. 22. Честно? Сериозно? Ти си първата, която толкова ме подмладява. А на колко си всъщност? На 24 съм, ще навърша 25 след гордо съм улучила, като за руса жена, гордо съм нацелила. Да не би твоята среда да те е формирала така? Не. Отървестите около теб от 16 годишни. Не, аз просто тогава се визуализирах, разбираш ли? Осъзнах, че съм различна просто. А иначе тогава съм си мислила, че това е нормално, че това е да харесваш момчето, което е съседчето, да кажем, в двора, да си играете само с него, да изпитваш някакви чувства, привързаност, да се грижиш, да го обгрижваш. Не говоря нищо сексуално. Добре. Защото едва ли на 9-10 години си имал някакви сексуални влечения. Точно каза на 9-10 години. Вкъщи, като си бил, обличал ли си на майка си роклите? Това не помня, честно ти кажа, тъй като нашите, поне по последните неща, които знам, сега те не всичко споделят с мен, за съжаление, което са ми казвали, че на 5 годишна съм взимала роклите на майка ми, съм ходила с тях и тя ме е хванала и имал голям скандал. Аз това не го помня. Ти не помниш този момент? Този момент не, но помня другите моменти, когато взимах бижута, когато ползвах гримове, пак имаше скандали, пак имаше забрани. Ти в момента имаш бижута, гледам. Чак пак бижута. Пръстени, така. Да. Трябва да се поддържаме все пак някак. Добре.